Ако технологията значи улеснение, новият парогенератор Perfect Care на Philips е примерът за това. Вградената му камера разпознава материите, а изкуственият интелект автоматично регулира парата и температурата. Кладенето никога не е било по-лесно. Но може ли да намери изгубения чорап? Новият парогенератор на Philips. Отлични резултати без усилия. Винаги има начин да направим живота по-добър. Philips –